Поводът над 3000 души от цяла България да се съберат в околностите на Енина е организирането на забавна ендуро надпревара, наречена Гранд Буркан 2011. Състезанието е първо по рода си в България, като неговата насоченост бе изцяло към забавление за самите участници и представяне на високо адреналиново зрелище на любителите на ендуро мотоциклетите и състезания. Състезателите в няколко манша преодоляваха трасето, като задължително условие да потеглят на старта, бе да се справят най-бързо с изяждането на ябълка, кебабче или кюфте, след което следваха огромните препятствия по трасето. Самото трасе край Енина, позната с любителите на ендурото и може би най-добрите условия за каране на мотори в България в пресечен терен, определено бе за професионалисти. Трасето бе изключително трудно, а уникалните места позволяваха във всеки един момент над 3000 посетители да наблюдават изключителното шоу с преодоляването на моменти непреодолимите за случайният зрител препятствия. Основният организатор на събитието бе ветеранът, известен в цяла България като Чичо Фър. Енина има стари традиции в мотокроса. Сега времената се промениха. Едно време бяха балканчета, сега вече са големи мотори. Първо, ние всяка година от няколко години по случая Трифон за Рязан си правим празничен курбан. И на празничния курбан покарваме и по малко мотори. Тая година решихме да го направим малко състезанието по-голямо. И понеже на курбана пием вино с буркани, и за така да е спонтанна идеята състезанието да се казва Гранд Буркан. Мисля, че става добър купон, хората се веселят, подготвихме добро, дано стане и за традиция за в бъдеще. Тя красата, който си я има от малък, ето виждате, има и малки деца, бащите край тях са запалени. Има много място има за този спорт пред нашите редици, така че всеки е добре дошъл. Определено нито един от зрителите не съжаляваше, че е наблюдавал уникалното състезание край Енина. Макар на пръв поглед ендуро моторите сравнително лесно да се справяха с препятствията, цялото разнообразно трасе буквално изсмукваше силите на участниците. Вярно, има доста и риск, но крастата си и краста. На който му влезе бензина, казваме някъде, зор излиза. Понеже сега в нашите мероприятия ние караме по планините, там скоростите не са като по шосетата толкова големи и хората се запалват. Даже много от пистовите мотоциклетисти фърлят пистарките и се качват на кросарките из гората. Защото тук е пресечен терен, виждаш най-различни планини, дерета, реки се пресичат и тук при нас, докато при асфалта е долу-горе едно монотонно и ни завои и не прави. Така че тук при нас майче е по-добре. Казвате, че без много разгласа. Да, няма много разгласа. Разгласата беше във форума, т.е. в интернет имаме Офроуд България, на който много сме доволни и на който се познаваме почти в цяла България всичките запалени на този спорт. Вярно, не всички сме състезатели, защото на някои годините, като моите, вече преминават. Травми има, които се обаждат стари, но коцукайки пак сме тук. От Казанлъшкият офроуд клуб Севтополи съобщиха за новините, че през 2011 година са организатори и домакини на вече 2 високоадреналинови състезания от националният ендуро шампионат. Първото ще се проведе през месец април, а второто през месец юни.